Здравейте и добре дошли в подкаст Креативен живот! Както винаги аз съм Христо Вашият домакин и за мен е огромна чест да Ви приветствам в първият епизод с гост за тази година. След като поставихме цели, направихме равносметка, време да почнем да действаме по нещата. Затова днес започвам с първият от поредицата гости, които ще говорим за здраве. Днес ще говорим за физическо здраве и не само просто за здраве, а това да бъдем по-добри в нашето тяло. Как ще го направим, ще Ви кажа след малко, но преди това искам да Ви кажа, че този епизод, както и много от последните епизоди, е подкрепен от MarketStar България. MarketStar е компания, която се занимава с продажби за технологични компании. И не само това, тя е световен лидер. Преди повече от година придоби българската компания Out2Bound и в момента екипа значително се разширява. MarketStar имат страхотен офис тук в София, от който човек може да работи, но може и да не работи, защото хибридният модел на работа е абсолютно актуален при тях. Ако ти искаш да се развиваш в сферата на продажбите, да работи с световно известни клиенти тук от България, ако искаш да правиш бизнес, а не просто да попълваш екселски таблици, да развиваш soft skills и да развиваш бизнес умения, то тази възможност е страхотна за теб. Технологичният свят има нужда не само от технологични хора. Така че тази възможност е страхотна за всеки, който иска да влезе в тек света без да е тек човек. Както се казва, виж свободните позиции в MarketStar, кандидат е в LinkedIn, не забравяй да посочиш, че си отишъл от там от подкаст Креативен живот. В момента имат страхотни вакантни позиции към записването на този подкаст. Годината почва супер силно, така че не пропускай да бъдеш част от нещо яко. MarketStar, страхотни сте. Наистина, благодаря ви, че подкрепите този подкаст. За да мога аз и хората, които слушат да се развиваме и да правим това, което искаме и обичаме. Моят гост днес прави това, което иска и обича със сигурност. И ако изслушате неговата история, ще се убедите, че е така, защото тя е феноменална. Моят гост се казва Иво Георгиев, който определя себе си като фитнес инструктор, който има малко по-цялостна грижа и подход за здравето и формата на неговите клиенти. Много е скромен Иво, защото според мен той преди всичко е един хибриден атлет, една абсолютна машина, който може да вдига тежко който е гъвкав, който може да прави невероятни неща с тялото си като гимнастик, без да е бил гимнастик, Евър. Иво съвсем скоро всъщност спечели първото си състезание по вдигане на тежести, което е аматьорско, да, но Иво е на... ще стане съвсем скоро на 37 години. Вижте го как изглежда и ми кажете, бихте ли предположили, че е на толкова. Той е здрав, гъвкав, еластичен, подвижен и е супер готин пич. Освен това, преди да стане треньор, който Иво е треньор вече повече от 10 години на, на, на групови и на индивидуални занимания, които, като се фокусира върху сила, издържливост, гъвкавост, мобилност и перформанс, преди това Иво се е занимавал с промишлен алпинизъм, което значи, че се е пускал от покривите на високите сгради, за да прави някакви манипулации по техните фасади, за което се изисква много смелост. Така че адмирации за него. Той започва своята кариера не като професионален атлет, акото просто човек, който е любопитен на да хори на лострове. В този подкаст Иво разказва своята история, как е тръгнал от просто любител ученик, как е изградил навиците си, как въобще е стигнал до там да, да се занимава с промишлен опинизъм, и как е станал фултайм треньор и прави това, което иска, обича и то вече на много високо ниво. Така че, приятели, без повече да се обяснявам, останете и слушайте този подкаст. Чуйте историята на Иво, чуйте съветите, които, които той дава. Невероятно беше. Прия да се потопите в разговора, не забравяйте да подкрепите подкаста. Това е единственият начин обществото ни да се развива, да ставаме повече и да помагаме един на друг. Ударете по един лайк, напишете коментар, отговорете на анкетите в Spotify, оставете ревю с 5 звездички, ако може, ама ако според вас не ги заслужавам, дайте по-малко, дайте колкото искате, направете каквото искате, но задължително го направете. Пратете този подкаст на някой ваш приятел, ако ви хареса и ще съм ви много благодарен. Оставям ви да слушате. До скоро. Добре. Иво, здравей, добре още официално. Добре, Заварио Христос, за мен е удоволствие. Благодаря ти много за поканата. Да, благодаря и аз, че я прие. А, днеска ще говорим малко повече за, за теб и за тренировки. Супер. Това е честа тема тук в подкаста и аз се интересувам и хората, които слушат, се интересуват. И обаче ми се иска да почнем от теб, нали, първо. Окей. Okay. А, за хората, които слушат, днеска е петък вечер с към 7 часа. И ние си го записваме подкаст. А, аз не съм планирал и да, да излизам или да пия днеска, но е много яко, защото е петък вечер аз много се кефа и го чувствам като понеделник и въобще не ми е петъчно. А пък ти до сега беше на витуша да караш борт Да, борт, борт караш. Борт. Добре, да почнем от там. Ти казваш, че се занимаваш с алпинизъм и караш сноуборд. Да, да, с промишлен алпинизъм. С ремонти от въже, изолации, отправяне на всякакви тип проблеми по фасади, които са на трудно достъпни места. Това ми беше така първата по-сериозна професия, която се задържа 7-8 години. Кога, послед... Кога спря да го правиш Еми, примерно съм спрял да го правя 2015. От тогава ли си треньор? Да, от тогава може да се каже, че си изкарвам изцяло хляба от това нещо. Окей, okay, как стана Суича тогава? От, а... И, първо, как влезе в тази екстремна работа, аз а не знаех, че се го правил, винаги съм се чудил нали, на хората, колко са смели да го правят това нещо. Да, интересна това, история. Е това а, Близък приятел, който а, сме в една компания с него е опинист, и той с това си се занимаваше, бяха го научили едни момчета и докато си тренираме един път заедно с него на лостовете, защото аз кай бях направил нещата, че най-близките ми приятели обикновено като ходихме да тренираме на лостовете, те идваха заедно с мен и един ден си тренираме с него и той ми вика Що не пробваш, дали. да те се вика, имаш брутални данни за това, което го прави аз. И аз му викам, бе, си му човек, аз нямам сърце да премина ръпи да увисна. Имам страх от височина, няма как да се учи това нещо. Но се зароди идеята и няколко месеца по-късно, не, не, си спомня колко години съм бил, може би 25, имах някакъв период, в който бях останал без работа. И той ми се обади и ми вика човек няма кой да ми помага, моля ти си тук за някакво време да дойдеш да ми помагаш. На обекта, wow. и това беше един обект в дружба на един висок блок на около 20 етажа. Беше началото на лятото, зверски жеги, и аз такъв окей okay, супер нали, ще изкарам пари от някъде. Тогава беше много, бях дец вика на червено с парите. И почнах да му помагам на Симо. първите дни изгорях зверски горе, защото ти се печеш по цял ден. Работата беше супер тежка като цяло. И си ме беше много шубе. И аз всеки ден, като го гледам как преминава ръб и си викам, то е от тотално смисъл. Нямам идея как въобще го преминава ръба, закача си кофи на него по 60 кг. И виси цял ден на това въже. Това ми се струши тотална луга. Да, да преминеш ръб, значи от покрива да слезеш надолу. Нали? Абсолютно да. А, а, абсолютно. Ти, а ти в началото предполагам си правил нещо, което не е се не е се налагало да слизаш или А Аз си горе. представи, че съм горе. Да. А, съответно прокарали сме тока, закарали сме материалите в гледна точка на самите платна изолация, които се Uh, полагат uh, самите лепила, пакловки, мазилките. Качили сме вода горе, и моята работа е, той като слезе, примерно от 16-я етаж на 12-я, по възможно най-безопасния начин uh, да му подавам платната, намазани, примерно с лепило, аз да го намажа лепилото, да го забъркам, той да ги положи, да си ги дюбелира, в последствие да му полага да му uh, сфъляш пакловка, да. тежи, примерно 40 кг и ти трябва да я пуснеш супер внимателно, защото той е отдолу и не дай си Боже, ако стане нещо, тя ще го премаже. Съответно, той ти дава размери за платната, ти режеш горе, приготвяш му всичките материали, конкретните размери. Беше интересно, но доста трудоемко. И така изкарах, може би, един-два обекта с него. При което се появи някакъв доста по-голям обект към края на лятото и той ми каза: а, Виж какво, нали, тук има много голям обект, предлагам ти да ти взема екипировка и да те науча. условията са много удачни и да те науча да, да правиш това, което правя аз. И аз тогава бях, примерно, края на втори курс в колежа тогава, в който учих, датския бивш. Тук в София. А, да, в София. И мечтата ми беше да си имам собствена кола. Да, да. И да, да той, като ми е пусна да. тази муха, си знаех, че това ще ми помогне да си реализирам мечтата. Бях си харесал някаква Honda тогава, второ потреба много. Да. М ме кефеше един Civic, както и да е. Това беше моята мечта също в училище. Окей. <laughs> <Okay. laughs> <Da>, да, да, да. <laughs> Civic mm. И викам, окей, okay, фащам се на хорото, това ми е шанса. Uh, ще, ще, се случат нещата, щом съм рано до рано до симо, ще се справиме. И така и стана. Той ми взе цялата екипировка и почнахме да, да, се учим заедно. И тогава си спомням, че примерно на първия ден, който ми се наложи да правя шпакловка от въже, бях толкова непохватен, че за да може да се случат нещата и да изглеждат адекватно, Трябваше една процедура, която по принцип се прави с едно движение, аз да направя примерно 10 движения, за да изгладя така мазилката, че да изглежда окей, да може да се положи върху нея, примерно декоративната мазилка. И накрая на деня, на като слезнах от въжето, ръцете ми бяха толкова подгизнали в шпакловка, буквално търкавиците бяха абсолютно целите в шпакловка и този материал Целият ден беше седял върху ръцете ми при което в момента, в който си свалих ръкавиците, се оказа, че са се получили едни рани между пръстите, заради явно има някакъв такъв агресивен ефект върху кожата, въпросната шпакловка. но и бяха станали зверски рани. В момента, в който си измих ръцете, болката беше, може би, най силната болка, която съм усещал през живота ми. Узи. Да, беше много неприятно. Това ми е един от а, смешните спомени. А, да, смешен е сега, да. Да, сега ми е забавно, като разправям за него. Другата забавна случка беше, че ти реално се връзваш на едни джаджи, mm. през които трябва да прокараш въжето в конкретна посока, за да може тя да законтри, като увиснеш. Но когато нямаш много опит и има шанса да сбъркаш посоката на поставяне на въжета в конкретната джаджа и си спомням, че един път преминаваме ръб с Симо двамата заедно, тогава винаги заедно преминавахме. И аз такъв увисвам и още не съм си пуснал с едната ръка. Е така, и усещам, че съм го закачил, ама грешно. И то не държи. И какво? Еми, ти имаш една осигуровка, която е една друга джаджа, самохват се нарича, която реално тя те до 100 кг може да те задържи, но не може да се набираш на нея. Тя е седи статично. И останах на нея. силно остана стана много смешно, се смее тогава до мене, Защото значи някаква да стане, а пък на мен ми се качи адреналина, якофри, но промени си цвета на лицето, бях се сдухъл супер Ше, много. Да. Това Какво беше тази ситуация? Еми в тази ситуация много внимателно се откача грешно закачената джаджа. Ако имаш сила да се набереш и да направиш силово, както направих аз, го правиш това. В okay. другия вариант просто висваш на... На самохвата. Аз лично толкова ми скачи адреналина, че направих силово и преминах ръба и се върнах там, където си бях. Да се спаси От... живота. Да. да. Едва ли имаше риск за живота, но все пак беше. Доста се бях стреснал тогава. И тази професия беше готина, защото. Сам си си шеф, реално ти преценяваш дали да поемеш даден обект или не. Ти преценяваш кога да отидеш на работа, кога да си тръгнеш, спрямо обема работа, който си свършил, и спрямо а, обектите, които си решил да поемеш. И другото яко беше, че ти поемаш, преценяваш кога да си почиваш. Няма шеф, който ти казва, нали, примерно, не може да си починеш или не мога да си вземеш сега една седмица да. отпуск. Uh, също така беше за времето си много добре платено, смисъл, че аз без да имам някакво образование изкарвах пари колкото, буквално, колкото един програмист, примерно, да. тогава, за времето си. И това беше яко, но проблема беше, че, да кажем, от ноември месец към Май оставаш без работа, и което да. не е вариант за мене, mm. uh, особено студентските години, нямаше как да се случат така нещата. И това беше основният проблем на тази професия. Другия проблем беше, че като човек, който е възпитан да си цени здравето от малък, от ранна възраст, аз много бързо си дал сметка, че тази професия доста ми се отразява зле на здравето. От гледна точка да. на това, че ти работиш постоянно с някакви материали, които се дига прахоляк, който съдържа канцерогени вещества в него, и mm -hmm. това нещо, като го умножиш по няколко години дишане на такива вещества, си се кръщаваш доста живота на тялото. То беше и общо взето видно, че в началото на сезона, това си го спомням доста отчетливо, Примерно, да кажем, май месец имам едно изражение на лицето и след 6-7 месеца работа по обекти на слънце, на прах, в някакви доста тегави условия за работа. Буквално си гледам лицето с една сутрин и си викам човек, тук за 6 месеца съм се състарил с 5 години. Просто е супер е, натоварваща физически професия. Да. Много физически натоварваща. И ако ти кажа, че не ме е било страх, когато съм висял, за тези 6-7 години, които съм го правил това нещо активно, ще ти изложа. А, почти всяко едно преминаване на ръб, ми е било през страх. Просто съм го, съм си казал, човек, ще се справиш, нали? Окей okay, са нещата. Но винаги има момента, в който преминавайки ръб, го мислиш. Да не говорим, че съм имал обекти, които, примерно, аз ви се на четвъртия етаж и на осмия излиза някакъв човек на, на балкона, фащи ми въжето по и почва така го клати. Фикс слиза, ето, ще ми прецакаш първазите, ще е сега ваше множество и ще ти срежа въжетата. И ти си казва, Да. Ти от ли си как ще ми срежа въжетата, бе, човек? <laughs> не знам. <laughs> да, защото... Не знам ти как си реагирал, а на ами... този човек, да. Как съм реагирал... По възможно, най-неотрицателния начин съм се опитал да реагирам, но по... имали сме всякакви случаи и беше интересно, че в цяла София сме, сме работили по различни квартали, различни обекти и това беше готино, защото беше разнообразие. Та работих с един от най-добрите ми приятели тогава, което също беше много готино. Но аз си дах сметка, че винаги нещо, което ми се отразява на здравето, няма как да е дългосрочно. Да. Освен това, не е целогодишно и това беше другия проблем с тази професия. Добре, това е много интересна история. А, и ти какво учиш в колежа тогава? Ами тогава учех маркетинг и менеджмент. Да. И, и как стана треньор? Станах треньор последния начин. Не си бил... В моята стая, когато живех при нашите, гледах към една площадка с едни лостове. Това е площадката на 10-то училище в сено. И тази площадка сама по себе си лостовете не са стандартните лостове, които са на повечето места, например Шведска стена и Успоредка и ЛОСТ. Ами имаше тогава четири успоредки, много хубави, имаше висилка, много шведски стени, имаше също така и такива стълби, не знам как се наричат, Да, да но да, да. много малко такива площадки съм виждал, честно казано, Тя да не кажа, че така не съм виждал. Тя останала от Соца и аз тренирах на такава площадка. Да. И гледката ми, ние бяхме на седмия етаж, беше към тази площадка и към Витуша. И това, което ми направи впечатление, е, че... А, независимо дали е лятото, примерно е 40 градуса жега или е зимата на минус 20, си има някакъв контингент от хора, които примерно 8.00 или 9.00, всяка боже сутрин ти хора са там. А, аз още от малък си имам някакво желание, дали е било от, примерно, от филмите с Жан Клод Ван Дам или с Силвестър Сталон, примерно, Рамбо Първа кръв ми е един от любимите филмите да, да. с Арнолд. Винаги ми е правило много силно впечатление развитата физика и винаги това много ме е кефило и винаги съм искал да изглеждам по такъв начин. Това е било важно за мен. Mm. А естетиката, така да се каже. Yeah. И сега така е модерно да се казва. <laughs> това ми е било винаги на високо в ценностната система. Okay. А, Спомням си също така, че а, един от първите хора, които ме вдъхновиха да тренирам, е, е баща ми, защото той ме водеше като малък на въпросните лостове, и праше неща, които за мен бяха извънземни, и беше в някаква такава форма, която аз буквално не можех да повярвам колко е силен баща ми, когато бях дете. Той супер много ме вдъхновяваше. Аз бях такъв, Леле, как мога да си толкова здрав! Супер много си кефех, супер много се гордех с него. И той ми запали изкрат, Нали Покрай него там се с, с едно друго детенце от квартала почихме да ходим едно лято на лостовете. Впоследствие батковците, големите, а, съответно имаше някои от тях, които бяха просто нечовешки. Нацепени на костенурка нинджа. Да. И ние мега много им се кефехме. И всъщност. Това, което забелязах аз от стаята ми е, че точно тия, които най-ново им се кефим, които са брутално нацепените, те от всеки Божи ден на лостовете mm. в даден час, примерно в 9 часа сутринта. минус 20, то е там, mm. вали дъжд, то е там, 40 градуса, то е там всеки ден. Mm. И аз казах, окей, значи това е системата. И примерно съм бил, може би, на колко, на 12 и почнах да го правя и аз това и в началото бях много зле в цял смисъл, не можех да правя кофички, въобще абсурд, можех, примерно, само лицеви опори, колко набирания. Сме, да, да. и около 12 съм бил тогава. Да. Когато почнах да копи пействам, така да се каже, от да, Батковците. Да, това правиш да. Да и бяха много жалки нещата, обаче си поставих за цел всеки ден човек, пък каквото стане. Спомням си, че съм бил много слаб, че буквално бях такъв на, на ребра в началото. А, обаче ми направи впечатление, че няколко месеца по-късно почва да се променят нещата. И си викам, окей, нещата работят, продължавам същия дух. И това се запази този модел да хора всеки ден на лостовете 3, 4, 5 години. Даже бях стигнал до един момент, в който приятелите ми от квартала където бяхме една компания и цъкахме в компютрите всяка вечер с тях. А, бях почнали буквално да ми се подигра, че хода всеки ден да тренирам. Бях mm. такива, ти си човек, ти си маниачил, какво ходиш всеки ден. А, при едно, а и това също се е случило на ранна възраст. Отиваме в Макдоналдс, отиваме Минаваме покрай Макдоналдс. Всички си взимат, аз такъв не, аз няма ям. И те такива, що, какво нали ще стане? И аз ми нали, не ме кефи храна, няма да, няма да ям от нея, според мен няма стойно за мене. отиваме някъде на лагер, всички ядат хляб, примерно аз не ям хляб, защото okay. знам, че... Примерно бях стигнал до момента, в който бях постигнал дадени резултати, но чисто естетически не се случваха нещата така, както си бях визуализирал в главата ми и си казах, окей, okay, нали, с тренировките съм стигнал до тук, значи трябва да променя нещо по храненето. Почнах да чета за, за храна, как мога да съм примерно по-релефен, по-изчистен. И почнах да си променям диетата. Примерно махнах на първо място газираните напитки. След това почнах доста по-рядко да ям хляб което се превърна в проблем в къщи. Нашите бяха такива, как няма да ядеш хляб, той е полезен за мозъка, глупости, какво си не умил сега. Аз такъв на юстафета ме намира, аз и знам. И... В крайна сметка, тези момчета, които м ми се подиграваха няколко години за това как се храня или как всеки ден тренирам, в един момент почнаха да ме питат а, какво ям за закуска, какво обядвам и какво ще вечерям. И почнаха да ме питат а, утре в колко часа ще тренираш да, да, да дойда и аз с тебе на лостовете. И аз съм такъв, тия хора са ми близки и почвам да им споделям всичко, свързано с храната, какво съм си направил за закуска, примерно, какво ще тренирам на лостовете, ако видя, че прави нещо грешно, веднага го коригирам, обяснявам му как да направи правилно упражнението, как да диша, каква вариация да избере, която е подходяща спрямо неговата сила. И изведнъж, примерно, един приятел ми казва, Бе, ти много добре обясняваш, що не вземеш, станеш треньор. И аз такъв, да, треньор. Ти отли си? Как ще стана треньор, нали? Те хората учат за това, спортуват цял живот, ход по състезания, або, а бив си спортисти са, няма как да се случи, нали? Обаче, примерно, тренирам с друго момче, пак друг приятел, и той ми казва, много добре обясняваш, трябва да станеш треньор. И изведнъж в рамките на 2-3 години тази реплика я бях чул от различни хора 15 пъти. Малко или много съзнателно или подсъзнателно, почнах да си го мисля, да си го представям, да го визуализирам, че наистина, може би имам данни за това и може би би било готино това нещо. Ако успея да го превърна в професия, и тогава, може би, съм се сетил за една реплика, която а, ми беше казал дядо ми, като бях много малък, и тя така ми се е буквално а, останала в съзнанието супер ярко. А, и тя беше. Ако искаш да, да си щастлив в живота, трябва да работиш нещо, което ти харесва задължително. И другото условие е да си намериш жена, с която се разбирате. Тези двете неща. И аз бях такъв: Окей, okay, жената на късмет, нали там ще, ще пробва грешка, а, работата вече избора е избора изцяло моя или до голяма степен мой. И бях такъв, нали, ще се пробвам каквото ще да стане. Впоследствие различни приятели почеха да ми казват, приемно имам една приятелка, която иска много да тренира с някой, аре да я вземеш тя аз си плати. Аз такъв, абе си плати, нали, доведи нали, да се запознаем. И лека по лека на шигарна майтап почеха да ми пишат някакви хора, може ли да направим една тренировка заедно. Почнах да тренирам някакви хора. Супер, на случайен принцип. А, и да си спомням кой ми каза тогава, а, задължително трябва да им взимаш пари. Аз такъв. как ще им взимам пари? Не, не ти за да си повярваш, че се случва нещо, трябва да им взимаш пари. Защото иначе няма да се научиш да си цениш труда. Mm. И аз бях така ОК okay, нали, така почвам да си ги таксувам някакви а, символични суми, колкото нали да... И самия човек да се чувства окей okay, за това, че ми отне да. от времето. И аз да се чувствам малко или много да придобивам някакво самочувствие в това, което е правя. По това време ходих на едни групови тренировки, а, функционални, които ги водеше Ефтим Илиев на стадион Ракковски. Okay. И там да, съвсем случайно попаднах на една негова тренировка, много ми хареса. И Евката тогава може би още на първа тренировка ми се изкеф и ми каза Браун, нали, много добре тренираш. Явно съм му направил впечатление. И аз продължих да си хода при него. С течение на времето почна да ми обръща малко повече внимание. Даже един път ми, ми вика, бе, ти ще не дойш в фитнеса, ще ти направя някаква програма да видиш, нали, там ще ти покажа техниката на различни движения. Да видиш как се действа във фитнес. И за мен това беше уау, нали? Супер, ревката ще ми отдели време да ми покаже във фитнес какво, как се случват нещата. М -м, така и стана. Отидох при него, той ми направи една програма, която беше структурирана, имаше доста методика в нея, обясни ми детайлно, обясни ми как да използвам темпо а, при изпълнението на различните упражнения, параметър, който до този момент въобще не знаех, че съществува или по-точно не знаех как да прилагам и въобще да използвам в тренировките ми. И общо взето с него, черпейки знания директно от извора за много отрицателно време, и имах много сериозни резултати. Той се изкефи много. И след, може би, половин година, когато си отвори първата зала Sport Revolution в Зимния дворец, ми каза, добре дошъл си, може да тренираш когато си искаш, ще се кефим, ако идваш да тренираш при нас в залата. И аз бях такъв, вау, нали, това е брутална чест за мен, но се изкефих. И почнах да да си тренирам там. Много им се развиха нещата бързо, защото наистина бяха вложили много сърце, желание, бяха го направили с ръцете си буквално. А, хората го усещаха това нещо и супер бързо се стана едно такова като вътрешно общество. Всички се познаваха, събраха се много хора, много се кефеха на, на техните тренировки, защото тренировките наистина имаше вложен доста интелект. Интелект в това как да загреш човека, нали, как да го деструктурираш да тренировката така, че да има много добри резултати. И след това, съответно как да направиш разпускането. Тоест си беше направено доста професионално цялата тренировка. Може би 2-3 месеца след а, откриването на залата, Евката ми предложи каза, примерно, а така и така, не може да смогнем с груповите тренировки, но ще се кефиме, ако се присъединиш към екипа и почнеш да помагаш. И почнах с групови тренировки. Той като ми го каза, това, аз бях такъв. Всъщност, може би тогава беше момента, в който Наистина си повярвах на 100%, че имам потенциала да стана треньор. Когато mm. друг треньор, който за мен беше голям авторитет а, и ментор, а, ми предложи да се занимавам с това нещо. А, това беше момент, който доста си... Това, това, това. Година е... Сега ще кажа 2014. Да. Това са 10 години, човек. Да. Наши юбилей. Да. Верно, да. Всяка се замисля, да. 10 години не са малко. От тогава си минал през различни няколко зали, мисля. Еми да, да. Спорт Революшен. Първата. След това с Ванката отидохме да работим в фитнес. Той вече а, ми предаде умението да правя така наречените персонални тренировки в фитнес. Нещо, което беше тотално ново за мене. И ми костваше години, за да го да го полирам като умение буквално. Тоест, в началото буквално никакво самочувствие нямах а, и се чух как се справя, но той изключително много енергия ми, ми даде и супер много внимание ми отдели. Буквално е седял до мене и е гледал как се справям, показвал ми е детайли, обяснявал ми е различни методи, защо са така, как работят, на какъв принцип. Uh, и всъщност аз там видях как всяка година, реално като, като мина една година в фитнеса и се обърнах назад и си викам а, човек каза една година, колко много се развих смисъл, пред една година нямах тотално никакво самочувствие. сега изведнъж uh, вече си работя с лекота, доста повече са ми ясни нещата, научих почти всички упражнения една година по-късно си давам равносметка назад поглеждам и си викам, леле, за последните две години няма нищо общо, нали, спрямо началото. Колко научих за една година. И това е било примерно в рамките на пет години. Всяка следваща година се обръщам назад и си казвам, леле, колко много научих за тази година. Всъщност ам, голям шанс имах аз, когато Иван а, избра да се обърне към мен. Защото той е много интересен човек, а, който има постоянен стремеж за придобиване на нови знания и за личностно развитие. Този стремеж не стихва при него. И мен това ми беше ясно. Знаех, че отивам при човек, който си е посветил живота на това и не спира да чете, да се развива, да черпи знания от възможно най-актуалните източници и от а, хора, които са а, брутален капацитет на знания и на резултати. И бях такъв, нали, 6 месеца да изкарам при него. Със сигурност ще ми е бруталният опит, който ще мога да използвам в последствие а, в професията си. Ние изкарахме около 6 години заедно. Yeah. А, просто, когато дойде COVID, почнахме да работим онлайн до голяма степен с клиентите ни, за да не останем без работа. А, още, може би, на втория ден се бяхме мобилизирали целият екип. Свързахме с всички клиенти и казахме им, че със силност намираме начин да продължаваме. И благодарение на социалните мрежи и технологиите си действахме супер активно с онлайн тренировки. Може би над 90% от клиентите ни останаха да работят с нас в този труден период. Доста добре, да. И ам, в последствие вече ам, имахме покана за за новата зала, в която действаме в момента. Това е. Моля, а... окажа. Да, да, да. Спортен център Геритич. Супер. За мен лично това е най-модерния фитнес в не само в София, бих казал в а, цяла България. Под модерен фитнес и моите разбирания за фитнес са зала, която ти предоставя възможност наистина доста функционално да се натренираш, без да ти липсва нито един аспект. От гледна точка на това, че първо имаш пространство, което ти е приятно да прекараш, да прекараш време, високи тавани, имаш пряка слънчева светлина, нещо, което го няма в всички зали, за мен това също е важно. Имаш открита част, закрита част, писта за лека атлетика, свободни тежести, зала за штанги, нещо, което го прави уникално. А, защото в моите разбирания за тренировки а, доста често има проблем нали, как да съчетая лекта атлетика с а, дигането на тежести или примерно съм правил сутринта съм ходил на писата в нея сега да правя лека атлетика, пък след това съм ходил до залата. Докато тази зала ти предоставя възможност да ги направиш двете неща едновременно. Да. И доста мисъл има като цяло в нея. А, вложена и доста сърце, както, както беше и приевката. Но... Да. А, добре, това е интересно. И като цяло твоята история е интересна. Аз, понеже те следвал от известно време на социал-медия, още... В... Тук, може би, тогава бяхте в една друга зала, после в... А... Как чуде. А... Тук са напоследък е модерно, се говори за хибридни атлети. Окей. Okay. Не знам, ти си повече в нещата и ще кажеш твоите наблюдения какви са. И имам впечатлението, че ти тренираш много разнопосочни а, методи или много неща правиш, правиш лека атлетика, правиш. Беше на стезание по штанги скоро, да. за гимнастиката да не говорим. Ма, даже преди малко ми споделяли, че са били на стезания по гимнастика някой Да. да а, как да си формулирам, структурирам въпроса? Добре. Може би кажи, в момента ти как работиш с клиентите си? Тоест, ако някой идва при теб, Какви тренировки правиш? А, ако някой иска просто да изолира и да се напомпва, помагаш му с това. А, ти си обявил в Instagram, че си треньор по сила и мобилност. Okay. Да я почнем от там, че много го разширих. Поч да почнем с сила и мобилност. И какво за теб е хибриден атлет? Ти искаш ли да си хибриден атлет? Виждаш ли се като такъв? Да. Чот, аз може би те виждам като такъв отстрани, нали? Да, мен това беше една от темите, които ми спомена, че ще говорим за нея. И аз се изкефих, че си ме асоциирал като такъв тип да. атлет. Защото всъщност това е една от моите цели в моите тренировки. Аз искам да се развия колкото се може по спектърно и също времено не искам да съм посредствен на много различни да. нива а искам всяко нещо, което го захвана, да му отделя достатъчно време, че да мога да постигна някакво ниво, което е със силно да прави впечатление, че е над средното ниво, нали, непрофесионално, но да кажем, първата ми страст, така да се каже, е била гимнастиката или гимнастически съчетания най-вече на хълки. Хълките бяха нещо, което супер много ме впечатлиха и не са се спирали да ме впечатлят последните години. Човек, който ме вдъхнови да им обърна повече внимание, да ги използвам и да си развия уменията на тях, беше Идо Портал, м. който много години следа. Да. Той беше качил клипове с базови тогава. Той така ги беше наречал, а, нарекал съчетания на хълки, умения, които аз тогава вече имах години опит с тренировки на лостовете и ми беше доста силна горната част, но не бях тренирал на хълки. В началото, когато почнах да тренирам неговите съчетания, всъщност разбрах колко е трудно и комплексно да, да тренираш на хълки колко е по-различно. И общо взето тогава почнах доста да наблягам на, на хълките и лека по лека съответно се разви сила, защото работих системно, доста системно, примерно 3 години. Всяка седмица не съм изпускал да тренирам един път или два пъти на хълки. Но когато се запознах с, с Иван, на това, което ми направи впечатление при него, беше, че при той имаше супер атлетична долна част и може да скача изключително високо. Примерно, той е, да кажем, 1,75, аз съм 173 и имаше 4-5 конкурса по забивки, които ги беше спечелил. Wow. А когато си 1,75 и печелиш конкурс по забивки, това означава, че ти си брутално атлетичен. Да. Yeah. И, нали, аз винаги, когато съм решал да тренирам нещо, съм знаел, че няма как да му се отдам изцяло и съм го интерес да му се отдам изцяло, защото то ти коства да се развиеш добре в друг аспект. От така гледна точка, примерно имал съм стандарт, който е за горната част на тялото да мога да правя конкретни неща на халките, но съм имал и стандарт за долната част на тялото и той примерно беше като се запознах с ванката се да, да се науча да скачам както скача той. Само че аз не, си, зна... не знаех тогава, че зад това негово скачане стоят примерно едни 5-10 хиляди часа скачане. Е, да. Аз не си дах сметка, че това е така. Аз си викам, о, човек, сега ще дигна клека и ще станат нещата. А, okay. а то всъщност се оказва, че м за да скачаш високо, трябва най-вече да скачаш. Не толкова да дигаш танги или примерно, да тренираш лека атлетика, да. ами да скачаш и да направиш огромен обем от скачане. Uh... И какво стана, направили? скока? Еми да, какво стана? Са, не съм си изпълнил мечтата да забия на стандартен кош, но uh, забих на примерно, на ринг, който е с 15 см по-нисък от uh, стандарта. Ако стандарта е 35, аз на 290 можех да забия с една ръка и с две ръце, което за моя yeah. ръст си е окей, okay, нали, смисъл. Малко хора могат да го направят, със сигурност. със сигурност. До ден днешен продължавам да си работя по отскока, това ми е интересно, у КЕФ и много и съответно ползвам променил съм си подхода към тренировките. Общо взето наблягам повече на, на самото скачане. С, с течение на годините осъзнах колко е важна също винаги съм знал колко е важна леката атлетика и че е много важно, нали, освен силата, да имаш умението да тичаш като цяло. Бях чел някакви трудове на Брусли, като бях малък, много ме кефи човек, неговата а. философия. И бях попаднал на един негов метод, свързан с тичането и почнах да си го използвам редовно в моите тренировки. А, защото... Ще го споделиш ли? Да, ще го споделя. М любим метод е и Всъщност, това представлява траса и да стичат 3,5 км, mm. като се редуват три различни вида темпо. Първото темпо е, тичаш на крошче в рамките на една минута, тичаш бавно една минута, след това имаш 30, минут, а, 30 секунден спринт, но идеята е да избереш така скорост за спринта, която ти позволява 30 секунди да я поддържаш. Защото когато говорим за спринт и 30 секунди, това е mm. доста дълго време да спринтираш. Така че ти Нали, целта ти е да избереш такава скорост, която ти по позволява 30 секунди да поддържаш един и същ каданс. Не да макс аутнеш до 15-та секунда и другите 15 секунди да почнеш да намаляваш скоростта. Да. След това имаш една минута ходене, която целта ти е колкото се може повече да си нормализираш дишането и да свалиш пулса. И след това отново започваш с тичането на крос. Тоест въртиш крос 60 секунди, след това имаш спринт 30, след това имаш ходене една минута. И това трябва да го направиш 3500 метра, като имаш още едно условие. И то е последните 500 метра да ги вземеш с възможно най-бързата скорост, която можеш. Okay. Окей. То това е много. Много е. Това е много. 500 метра са много. Адски много е за спорта. Колко минути гордо долу излиза това? Около 20. 21. 20 минути, а, интервално кардио високоинтензивно. Да. Размазване. Размазване, брутално. Това е доста подходящо за всеки боен спорт. Абсолютно да. Брусли за това може би. Абсолютно да. И не само дигате и издържливостта, супер много. Аз тогава го правих примерно с цел да си поддържам качеството издръжливост и да си поддържам така наречения body composition или да, а, да съм на долу ниски мазнини. Отново съм аз, Христо от бъдещето, с кратко прекъсване да ви напомня, че този подкаст, ако сте пропуснали първата реклама, ей хора, няма да пропускате рекламите, този подкаст е спонсориран от Market Star България, които са невероятни хора, които развиват бизнес, свързан с продажби в технологичния сектор, което значи, че човек има страхотна възможност да влезе в технологичния сектор без да е технологичен човек там има място и не само за програмисти. Въпреки, че MarketSar в момента търси и програмисти. Но, ако ти искаш да се развиваш в този сектор, да работи с световно известни клиенти, да правиш истински бизнес, окей, това може би е страхотна възможност за теб. За това кандидатствай е директно без да се пресняваш на отворените позиции в LinkedIn и не забравяй да посочиш, че си научил за тази от подкаст кретивен живот. Благодаря ти, оставам те да дойде слушаш този подкаст. Отклоних се от въпроса за хибридните атлети, ама щях тях да отида към посока ти залитал ли си по кросвите и мислиш ли, че то е меката на, на, това да си усъвършенстван атлет във всякакви всички посоки? Сила, издържливост, гъвкавост? И... Не, не съм залитал по кросвита никога. А, макар, че съм сертифициран треньор по кросфит, т.е. Да. при 2018 изкарах сертификат за кросфит левел 1 в Рим. А, един от а, хората, които стоят за залата, която работя, организаторите, а, човек, който стои зад огромна част от идеите за функция на тази зала, ако щеш дизайна, всичко като идея ме помоли да, да се включа евентуално в екипа с треньори да по кросвите, ако имат нужда от подкрепа в такова отношение, ако не успеят да смогнат с работата и ме спонсорира да изкарам левел 1. Защото той беше горе-долу запознат с начина ми на работа, нали, харесваше да. ме, беше ме виждал как вода групови тренировки в Sport Revolution, mm. те не бяха на базата Кросфит, бяха по-скоро на базата кондиционни тренировки. Okay. И за мен това беше опит тогава, и въпреки че не съм нали, нали, голям фен на, на тази методика, се съгласих с удоволствие да, да го изкарам курса. Още докато учих, и самата философия и материалите за изпита, ми направи впечатление в учебника, че концепцията се, а, за кросфит се разминава с моите вярвания за оптимално трениране, или поне с моите цели а, за оптимално трениране. Къде е разминаването? Ами, разминаването е там, че когато четеш учебника, а, човека, който измислил кросфита, сега не мога да се точното име, но това няма значение в момента, той обяснява, че когато специализираш в даден спорт, пример, решавам да специализирам в лека атлетика и тренирам три пъти седмицата само лека атлетика, да. по 2 часа. Или, примерно, спортна гимнастика, 2 часа. Или, примерно, хенстен, всяка седмица, по 15 минути на ден. Когато специализираш даден спорт, тогава не можеш да развиеш пълния си потенциал. Да. А, така твърде, да. И... Защото, примерно, ако микснеш всичко, тогава, спрямо неговите разбирания, ще бъдеш по-комплексен атлет и ще можеш да се развиеш по широк спектърно, така да се каже. Да. А, обаче, моите вярвания са, че ако искаш да постигнеш високо ниво в, а, или надсредното ниво, да кажем в леката атлетика, т.е. като вие как бягаш, как правиш бегови упражнения, веднага да му направи впечатление на човек, че ти си тренирал лек атлетика... А, и до Портал, малко по-друг филм, защото той е, първо е бил капоера или първо е бил нещо друго, той казва Отиди тренирай това, после отеди тренирай това, после другото и там намери истината, нали? Да. Ама и той малко почва с едни магии, нали? Доста, доста напоследък. Давно не, не ми е така в... А... На сърцето, да, ли? аз правя да го гледам. А, но да разбирам, че, нали, тази идеология повече ще дърпа, нали? Ами... Ако, ако ме питаш дали ме дърпа идеологията на Идо, да. не бих казал, защото той прекалено задълбочено ги разглежда нещата, а, а, по-скоро ме дърпа идеологията, нали, аз съм го видял и по, спрямо треньорите, които са авторитет за мен и атлетите, които са авторитет а, за мене, да че тези хора са си постигнали нещата с а, много циклене на едно и също нещо. Да. И оттам а, просто се наклониха така везните, че спрямо моите цели, примерно да тичам много бързо 50 метра или да правя хендстенд една минута без да ми мигне окото, без загрявка, да мога да го балансирам. Да. А, това нещо си изисква специализация и време. Да, ти как подхождаш? Защото, нали, гледам как правиш при хендстенд пъшъпс, дето са почти до ти изравняваш на земята е, да. хоризонтално и после се издигаш пак, което е свръхсила, свръхмобилност, всичките работи. После ли правиш колци, после ходиш на състезания по штанги. Как да си? Тринаш една година специфично едното, а другото ти изостава. Какво правиш? Еми, а, начи, истината е, че олимпийските движения става просто за щангите специално, те са, са ме кефили още от а, началото, като почнахме да работим в Sport Revolution, защото евката ги популяризира буквално тогава и обясни, обясня, успя да обясни на прост език, че. Умението да правиш олимпийски движения те развива по доста атлетичен начин. Пренася се в способността ти да тичеш, да скачаш, и наистина е така да се каже, висшия пилотаж в дигането на тежести. Да. Изисква много умения и много широко спектърни качества, за да го направиш да изглежда красиво. Мене. Това ме впечатли и от тогава. Ги използвам по, по от един или друг начин в тренировките ми, но не мога да кажа, че през годините съм специализирал, че съм ги тренирал системно с треньор и нещо от сорта, да, със сигурност съм и показвани, но не съм работил с треньор нали, дълго време да специализирам върху това нещо. Факта, че съм чел различни стати, в които а, примерно съм откривал, че Олимпийските движения имат голям пренос при атлети, които искат да си подобрят вертикалния отскок. М -м. Ме е накарал да ме е тласнал да ги използвам системно, още по-системно в тренировките ми. Но когато реших да се запиша за любителското състезание, което беше наскоро, тогава знаех, че щом съм решил да се записвам на състезание, ще трябва да специализирам. Да. И общо заето, аз и програмата, по която тренирах, последните 5-6 месеца преди състезанието, тя имаше застъпен компонент на олимпийски движения. и може би тя ми, така ми даде желание да се запиша за това състезание. То всъщност един приятел, който ми е гледал видеята, ми вика, защо не се запише на състезанието а. в залата, ще си изкефиш, ще ти дигаш супер много, супер добре дигаш, ще, си изкефиш много, нали? Аз съм такъв. щопа не е верно, що не се запише отдавна, не съм се пускал на нищо подобно. А, реално си знам общо взето какво мога и сигурно знаех, че ще имам добри резултати. Реши да се запиша, а, но тогава се обърнах към един от колегите в залата, който се занимава професионално и всъщност той си е треньор по уейтлифтинг, това работи в нашата зала. Ради той ми, и му казаха, Ради, така и така, искам едните два месеца да специализирам, да работя в само уейтлифтинг програма. Той си ми изготви програма, която примерно ако аз преди това съм дигал олимпийски движения един път в седмицата, последните два месеца преди състезанието съм дигал пет пъти в седмицата. Да. Освен това, тя беше структурирана с цел да направя максимални опити да постигна килограми, които никога не съм отласкал. Докато другата програма беше просто нали, тренираш движението, но си на много по-леки килограми и правиш повече повторения. Uh, и и тогава специализирах, два месеца натиснах доста на Олимпийските и съответно успях да си подобра най-добрите постижения с супер много. Аз uh, при съм тласкал най-много 100 през живота ми, а uh, uh, на състезанието тласнах 114, oh, wow. което са 14 кг за два месеца е доста вау wow. за да. някой, който има опит. Както съм аз. На другото движение на изхвърлянето, приедно от най-добро 70 кг, там се дигнах с 10 кг на 80, изхвърлих. Но интересното беше, че това ми стигна тогава за да взема в тотала златния медал в моята група, в която се бях записал. Но смешното беше, че когато се записах за това състезание, не си дах сметка колко на сериозно ще го взема. Но в момента, в който споделих на... в момент, който се записах, примерно на следващия ден, всичките треньори, колеги в залата бяха такива, е, записа си се състезанието, супер яко, нали? Отделно някакви по-близки приятели казвам ми, че съм се записал и те, е, верно ли, ще деламе да те гледаме, казвам на нашите, е, ще деламе да те гледаме. И той веднъж беше такова, нали, аз не отивам само за участието, а отивам, наистина се представя много добре. Смисъл, че uh -huh. като знаеш, че има големи очаквания към теб и поне аз съм такъв и бях приел доста отговорно като okay. цяло. А, исках наистина да постигна много добър резултат и го постигнах. Да, поздравления. Благодаря ти. Много яко. И то сигурно ти е било малко теже всички да очакват от теб. Че Буквално отивиш, да. Е... Буквално беше бях се така по-напрегнал но емоцията, която усетих по време на състезанието, беше безценна според мен и огромно количество енергия, положителна, мега много се изкъвих. Просто тази емоция не може да се опише с думи, макар че е любителско състезание. Всички хора от организацията, публиката, всички участници, Буквално ме накараха се почувствам 7 едно съм на, на, на Олимпиада по да, на да, тежести. Да. Беше много силно усещане. Сега, мислиш ли да. Какъв ти е фокусът сега? Специализираш ли над нещо друго? Ами, фокуса ми е в момента да работя по една програма, която... А, акцента е да станеш по-силен, евентуално да качиш малко мускули, което се случва бавно, <laughs> ако качваш качествени мускули. И това да е с. А, освен всичко друго, да станеш и по атлетичен Тоест, всяка тренировка почти започва с, а, с спринт или с подскачане. Различни виове, подскоци и спринт. Интензивно и... кардио някакво. Не, не, не е кардио. По-скоро са максимални опити си пръсти. Да кажем, имаш а, 8 спринта по 20 метра. Окей. Okay. Което си е бързичко тичане, доста бързо. Да. След това имаш а, някакви подскоци малко. 12 минути имаш колкото място и целта ти е да си направиш най-добро постижение. Примерно тази седмица съм скочил 2,90, другата ще искам да скоча 2,92. Okay, не скачаш за опита, а за макса. Да. да. А, след това дирш штанги, било то дали ще е клек, дали ще са някакви други упражнения. Uh, и на същия принцип се работи и горната част на тялото, независимо ли правиш горна или долна, тя така е разделена програмата. Винаги имаш застъпен компонент на, на лека атлетика или на плиометрия, подскоците с плиометрията. Uh, има, и малко, има и малко олимпийски движения, има и малко олимпийски да. штанги в нея. Но идеята на програмата е да станеш доста по-силен, без да губиш атлетичността си. Какво значи за теб атлетичност? За мен се означава м, до голяма степен, нали, то зависи малко и от вида спорт, защото а, все пак нали, дали ще е спорт на гимнастика или лека атлетика са малко по-различни нещата. Да. Но да си доста да си много силен и същевременно Uh, да можеш да прилагаш тази сила в uh, някакъв тип uh, функционално натоварване, било то uh, съответно тичане или скачане. Но това на мен ми е първата асоциация за атлетичност. Да можеш да скачаш много високо, да можеш да mm. тичаш много бързо. Това ми е първата асоциация. Сега не мога да кажа, че един uh, гимнастик, който прави айран Крос на халките, не е атлетичен. Това е върха. <laughs> да. Когато ми питат за атлетизъм, обикновено асоциацията ми е свързана с бързо тичане, високо скачане, такъв тип неща. И към това добавяш сила и мускул. Да. А, и сега се фокусирам на тази програма. Добре, а, тук имам няколко а, въпроса. Окей. Okay. Сега първо трябва да ги разделим един след друг, да мога да отговориш. Кажи ми, а, какво значи за теб мобилност? И, мисля ли, че в момента, последните години, това е някакъв тренд, който много треньори се опитват да яхнат? Да, ми, а, Мисля със сигурност, че, че е тренд. А, все по-често се чува тази дума, все по-често навиждам треньори, които с това се асоциират, и мисля, че това е готино, защото. Ам, Хората наистина, било то заради заседнал начин на живот или заради а, не толкова функционални тренировки, а, почват да губят елементарни функции и елементарна подвижност в тялото да. си. Аз а, асоциирам мобилност с а, умението ти. Да си силен и да си подвижен в много позиции, различни позиции. Mm -hmm. Тоест да можеш да прилагаш сила в всеки един обем на движение, на който си способен. Как я е интегрираш ти в твоите тренировки? Въобще отделяш ли някакво специално време да правиш? Едни специални упражнения? Или... А, чу, значи, чу, това, чу... което аз използвам обикновено с цел подобряване на мобилността и в работата ми с клиентите, често са силови упражнения, които а, имат за цел да се работи в много голям обем на движение. Mm. А, също така използвам доста паузи в работата си, когато дигаме тежести в различни позиции, в които дадения човек по принцип. Не е работил и не е прекарвал време. Да. И по този начин успявам да комбинирам до голяма степен силовото трениране с подобряване на мобилността, когато работя дадено движение в много голям обем на движение. Акцентирам върху амплитудата, върху дълбочината и поставям пази в различните позиции. Яко. Това ми е един от основните методи за подобряване на мобилността. Ако го, говорим за специфична мобилност, примерно. Свързана с а, стойки на ръце, а, там използвам малко по-различни упражнения, не са свързани с дигане на тежести, по-скоро са различни стречинги. Mm -hmm. Но за мен мобилността е като цяло доста важен компонент и той а, гледам винаги да върви успоредно с а, другите качества, с силата, с yeah. body composition, с издържливостта. Body composition. Кажи сега: ти как успяваш да си толкова нацепен постоянно? <laughs> Благодаря ти за комплимента. Къде да, не не хляб все още. <laughs> Както вече ти споменах, между другото има хляб вкъщи в момента. Откакто твориха братя хлебари а, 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 на входа да... на залата с много теви нещата с хляба, общо взето минаваме ето така от там. Защото много ги бива. Ама той е там с, с квас е. Той е готин хляб. Доста е готин. наистина. Да. Много е истински. А, как успявам да съм толкова нацепен? Както ти казах, от дете ми е фикс идея да, да имам почки, буквално, да, буквално да. от дете ми е фикс идея. И всяка една нали, статия на някой човек, който е авторитет за мен, на тази тема съм я прочел и съм ползвал доста, доста методи, съм тествал, това което научих до голяма степен, е, че един от най-лесните начини да си а, доста изчистен е когато тренираш а, големи мускулни групи. Okay. И всъщност аз разбрах, че трябва да акцентирам много върху краката, за да мога да имам много голям разход на енергия и че трябва да и тренирам сравнително често. Това би ми помогнало изключително много да изчистам много. И това беше свързано и с другата ми цел, да скачам високо, беше свързано с другата ми цел да спринтирам бързо. И беше доб добре дошло за мен. Почнах да се интересувам от хидратация, почнах да се интересувам от, от хранене, от различните храни, как ти се отразяват, съответно от различните макронутриенти, как да ги комбинирам, за да постигнам минимално количество мазнини. Uh, общо взето първо махнах абсолютно всякакъв тип джанк не че много съм явно. Uh... А... Сега ли по ли понякога джънк? Имаш ли чий дей или нещо такова? Чий дей... Не, чий мил, да. Окей. Okay. Чи чак ми се струва много крайно. Особено когато... Много <laughs> <Приорът>, крайно. Еми, <laughs> Тих, като ти имаш uh, 21 храненета в седмицата, 7 дни по, по 3 храненета, и от тях си направил, да кажем 19 си ги направил със собствените си ръце. Не мога да си представя, че цял един ден ще ям а, джънк. Нали? Okay, нали, Окей, ми се, пица, ще отидеш ще ям, доява ми се бургер, отивам ям, но цял ден не е прекалено много. Имам, имам периоди, които се подпускам повече, но гледам общо, взето винаги да съм на. Сравнително нисък процент и да съм сравнително близо до, до най-добрата ми форма в такова отношение. Ти гониш най-добра форма постоянно? М, постоянно не. От гледна точка сила и перформанс е постоянно, да. от гледна точка body composition е определен период годината, който е а, примерно от, да кажем, от април, да се затопли доста за времето. Да, до към, да кажем, до към края на септември, докато се пръде хора на море. тогава със сигурност искам да съм на най-низки мъзнини. Но това не означава в никакъв случай, че другия период от годината не съм на ниски. Ама той има зимата като цяло не е ли малко по-естествено леко да замъзнем? Със сигурност. Да, да, Абсолютно да. Аз за, за това сега съм замъзнен. <laughs> <laughs> Абсолютно, но... <laughs> трябва да е малка разлика да, според мен. Как, какво ядеш? Ние хората обикновено избираме едни пет яденета, дето си ги въртим, колкото да мислим, че обичаме разнообразие, ядем пет неща. Какви, какви, неща ядеш? Или има ли неща, които не ядеш със сигурност? Е, да, да, 100%. 100 Освен джунк, нали? Преом... 100% има неща, които не ям със сигурност. това са най-вече преработени мъзнини, примерно маргарин, хидрогенизирани мъзнини, ако има такова нещо на етикета на дадена храна, никакъв шанс да ми попадне в тялото. Общо взето да. винаги си чета етикетите на това, което пазарувам. Винаги, когато имам възможност да си купа нещо, което е органично, го избирам него, защото знам, че малко или много то има доста по-голяма хранителна стоеност от неорганичната храна, съдържа доста повече минерали. Тоест, ще ме засити много повече. А тялото ми, за да функционира добре всяка една система в него, са му нужни тези минерали. Тоест, ако искаш тялото ти да функционира на доста по-висок процент и всички негови системи да функционират на по-висок процент, е много важно храната ти да е богата на минерали. Проблема е, че третирането на почвите а, в наши дни до голяма степен и свръхпроизводството на конвенционална храна Води до обедняване на количеството на минерали в почвата, mm. което води до намаляване на количеството минерали в храната на хората. И това нещо, като го умножиш по n брой години, ти имаш едно тяло, което с течение на времето е станало дефицитно на есенциални минерали. Тоест, доста от неговите системи работят на много нисък процент, без да си даваш сметка, защото обикновено това се случва за много дълъг период от време. Да. И, когато говорим за храна, аз а, се стремя да. Е, да, да съм проверил, проверил происхода до голяма степен. Тоест, искам да си купа възможно най-качественото месо. А, да е пасишно със сигурност, да знам, че животните не са тренирани, а, третирани с а, хормони и антибиотици, искам да си купа винаги по възможност. А, Органични яйца или яйца от пасешни кокошки, защото знам, че те имат много повече аминокиселини. Знам, че имат много по-голямо количество витамини в тях. Mm. Това въжи и за зеленчуците, съответно. Mm. И за другите продукти. А, какво ям? С а, две думи, диетата ми. А, най-вече животински продукти, като, като червено месо, като яйца. Последните години много използвам костен бульон, доста редовно го консумирам понякога говориш? като основно хранене, като закуска, например, защото ми спестява изключително много време. а също време, но е с много голямо съдържание на протеини и на колаген, което е супер бонус къ, за човек, който Тренира силово и доста си натоварва, ставите и схожилията. Това е нещо, което ти позволява да, да, да си съхраниш да. тялото доста по-дълго време. Не говоря аз, защото <сълът> за да направиш адекватен бульон трябва да си отделиш около 36 часа да свариш кокалите. М -м. А, но. Как се го набавяш? купувам си от един магазин, който знам, че са пасищни животните. Аз не съм. За първ път, чувам, че това е нещо, което по хората правят. Да закусват костен бульон. Да, аз го научих това. Първо го видях от Отидо. Да. От след това го видях от един неов ученик, който в последствие ми стана така, доста авторитет спрямо резултатите, които е постигнал в неовите си тренировки. Той в последствие нали, се отдели от Идо, почна да го, да го хейтва. Има, класика. Има, си, моля? Да, класика на много хора. Не е само в да, и всъщност въпросният човек видях, че доста редовно си консумира бульони аз тогава имах и някакви проблеми с лактите, защото не тренирах много разумно тогава, не си слушах много тялото в този период, когато почнах бульоните и това много ми помогна. Бульоните да, помогнаха? Да, да, със сигурност. Защото има колаген допълнително, пили ня някакви неща тогава? За... Тогава не съм пил колаген. Но ми направи впечатление, че, защото по принцип съм пил друг път колаген, този който е в бульона има много по-голяма освояемост от тялото а, ми, да. отколкото някой, най-добрия, който съм открил, на прах. Да. Няма общо. Окей, okay, аз малко пак те прекъснах. Не пак, ам, пак те прекъснах, а животински продукти, костен бульон, яйца, такива неща. Най-вече червено месо. Червено. Най-вече червено месо. Предполагам фибри, зеленчуци и такива неща. Да, да. И, и полвам... като цяло гледам въглехидратите до голяма степен. Да, как Особено да ако нямам, ако нямам някаква тежка тренировка през деня, не ги ям само вечер. Това ми е... Ей, да. Не ядеш вечер, бъде. И само тогава ям въглехидрати. А само тога? Само вечер за на другия ден да изкъртиш штангите. Еми не само. Има го момента, в който когато започна деня с въглехидрати, а, то си има а, и... Дигаш а, дигаш инсулиновия... Първо, че дигаш инсулина. Второ, че невротрансмитерите в мозъка ти до голяма степен се настройват за глад за въглехидрати. Да. Тоест, ти почваш на всеки. Сено си настройваш тялото на гориво въглехидрат. Да, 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 и на всеки Два часа получаваш сигнал за глад за въглехидрати. Което означава, че като теглиш чертата за деня, в по-голямата част от случаите количеството въглехидрати, които си изял, е доста по-голямо, отколкото ако през целия ден си се хранил на ниски въглехидрати и решиш да ги изядеш на вечеря. Да. А, и ги изяждаш вечер, след вечерята. Да. Или При... с вечерята. Аз много обичам сладко и сега ги взех ти. Ако не беше тук, щях да взема две морени макс, ама викам, ще взема едни форми да не се излагам пред човек. не си им чел етикета, за това ги ти морени. Така, да. Е, чел съм го. но всъщност, при няколко месеца направих там, аз не правя режими. Тома и ти не правиш режими, ти просто си ядеш, доколкото разбирам. Просто да, не мога да кажа, че правя режим със сигурност. Да. Но намалих, а, изключих бързите въглехидрати. Окей. Okay. И си викам, малко, кош правя себе сладкото, нали? А как го казах и аз като някой. А, То си има парти. изследване, което а, а, сочи, че а, захарта е изключително пристрастяваща като цяло. Да. Така че е напълно нормално си го помислиш. Ма не, съм да, якото беше, че като а, uh, почнах да се набавям въглехидрати от uh, източници тип бобови култури, uh, там грах, нали, на худ. Кино, сиро. Да. Uh, и не започвах да, да ям сладко преди обяд. Uh, аз нямах толкова крейв. Да, толкова да, да, крейвинг За... Аз просто го нямах човек. Аз гледах бобончето и не ми се ядеше. То той е наркотик и колкото повече ядеш, толкова повече искаш да ядеш. А, а, абсолютно съм съгласен. Всъщност преди няколко епизода имаше тук а, в подкаста а, една доктор-ендокринолог, Алекс Трайковска, забравих фамилията, но сетих. И тя даде един такъв много готин хак за хората, които не обичат сладко. А, след като са яли добре балансирана закуска, с и прочее, тогава може да си дадеш сладкото, нали, евентуално. Mm -hmm. Но никога да не почваш с сладкото. Да. И нещо подобно и ти каза, но се изненадах, че, че каза, че вечер ядеш въглехидрати. Да, основно вечер с а, идеята като цяло да са сравнително ниски въглехидратите на фона на протеина. Да. И като цяло, нали, пак това е свързано с а, идеята да, да съм по-изчистен всичко, което съм чел и съм тествал и ми е работило, е било свързано с това да се храня на ниски въглехидрати през да. годините. В никакъв случай не казвам нула въглехидрати и нещо от сорта, но да. ниски на фона на другите нутриенти. окето да. No ok no ok to, да. A, то е персонално до някаква степен, може би, ти говори за 100%, себе си. 100%, 100 има персонални особености в отношение. Аз работя сравнително добре на въглехидрати, но имам склонност да прекалявам. Да. да което ми... Има си различни типове хора. Има въглехидратни да. типове, спор... нали. Как се разбира това, кръвен тест или? А, честно казано, теста, който съм ползвал аз е от една книга на, на полчек на един от моите ментори. Тя се казва Как да са. How to eat move and be healthy, или как да се храним да се движим и да сме здрави. На и... полчек. Пол -чек. Как се чек? А, както го чуваш, пола е стандартното, а чек се пише с okay. Много интересен човек, доста холистичен подход, един от големите авторитети за мен, изключително известен в щатите, в, в личен треньор. И всъщност от него до голяма степен съм взел по и по-цялостния така ми поглед в работата ми с клиентите и в работата ми с тялото, с моето тяло. Да. А, от неговата да. книга там си има един тест, който много просто може да определиш дали си въглехидратен тип или протеино. Да. А, и, коя храна по-добре ти се отразява и как трябва да определиш съотношенията на трите основни нутриента в диетата ти. Може ли да го кажеш много кратко, че нямам търпение да го чуя. Теста ли? Да. М -м, за жалост, доста отдавна съм го чел и те са някои въпроси, са свързани с това м -м, примерно като се събудиш какво ти се яде най-много или спрямо три храни, коя би предпочел, коя ти е най-вкусна. След това ти задава други въпроси обикновено, като изедете, еди какво си се чувствате, по еди си начин. Такъв тип е Ясно. теста. Ще го сърча Да, със сигурност си заслужаваш е цено. Имам особени подозрения нали, някакъв... Някъв... И книгата е много на много я препоръчвам със сигурност ще я чекне и а, ще я е линк... Няма да е линкна. Няма, <laughs> спирам, спирам, да го казвам. Няма да има линк. Който е чул да се запише. По-натам ще има линк, като дигнем екипа. А, страхотно. Знаеш какво си мисля? А, много як разговор стана. А, ти разказа доста Благодаря, за историята си. Благодаря ти, аз Доста за историята си. Нали, не успяхме да влезем толкова, но живот и зря може по-натам ако има интерес от а, хората, които слушат, нека ако някой много му е интересно, какво си говорим сега с Иво и, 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 ако Иво ви е интересен, да даде знак, за да може да, да ако той има желание да задействаме, да говорим повече за, за, нещата, защото виждам, че си чел много и прилагаш много, а пък за мен е най-ценното е някой, дето много е чел и много прилага. Така, наистина, знанията, ако не ги прилагаш, да, е сега преди малко един дебел фотограф и се викам, майна, обясняваш много неща, вярно, работата ти е свързана с друго, ама някак си за мен а, а физическото здраве и, и, body composition и атлетизъм също са голяма ценност. Това ще да кажа, че е много готино се чувствам, че такива допирни точки, като Даско ми беше мечта да карам Civic Hatchback, така и не да си купих. И вече ще успея. Ама а, ние сме израснали с Чак Норис и, и Рамбо и всичките. Малко са ни демидж, нали, Защото... 100%. 100% Трябва си машина. 100%, да. Сега вече не е така, между другото. не е така. Тогава беше... И, а, за мен също баща ми беше вдъхновение да тренирам. Той беше тогава най силният човек, който познавам. Можеше е на 50 да прави коремно, викам брат. Уау. Wow. Трябва и аз да мога. А, <laughs> да. Той, за съжаление, малко след това почина, както и е, но, а, но ме, се, се мотивирах когато тренирам. Остовете, на които ходих, изглеждаха по същия начин, който ти описа. Сега аз вече не, не задълбах толкова много и не се развих толкова много. В тази посока. Да, в тази посока. Избрах друг път, но изрод съвсем съзнателно съм се го мислил и така нататък. Защото аз в 8-ми клас, спомням, м имах, то нямаше или може да е имало смартфони, не знам. Но аз имах такъв, дето да нямаше още с, нямаше тия слайповете, още с копчета бяхме. Влизаш в интернет с телефона с копчетата, нали, с клавиатура и чета а, им Тим тогава четях. <laughs> той Димитър също ми е бил на гости, тук му казах това, той си е скефи. и четях за въглехидрати и такова и си, съм си го мислил нали, да, да някой ден, но просто ми е останало интерес и ето сега пък имам тази страхотна възможност да си говоря с хора като теб на дълго и на широко. Благодаря. Ти. И почнах се обяснявам. Извиняй. Нямащи. А, То е интерес. Не мислиш ли. Защото това е ценност за хората, които ще кажат, че а, това е някаква. А, някакъв фалшив образ, който ни е изграден от, на нас от киното. Или от social media, и това е суета и егоцентризъм и чак нарцисизъм. какво са какво, какво е твоите разсъждения по темата? Моите разсъждения са, че а, може да се стигне със сигурност до такава степен. Да. А, но. Когато човек а, живее близо до природата, и в унисон до голяма степен с нея, и си използва тялото за това, за което е създадено то. В смисъл, че а, ти за да оцелееш, сега, верно, живеем в съвсем други времена, а, но ти трябва да можеш да си използваш тялото така че да можеш да оцелеш в природата с него. И това няма как да се случи, ако ти не си в много добра форма. В смисъл, mm. че там общо взето цари закона на джунглата до голяма степен и а... ако си слаб, не оцеляваш. Mm. Може да се прекали с това. Да се стигне до нарцистичен степен със сигурност да гледна точка на това. Да наблягаш само на, на визията си, но за мен лично не е адекватно и не е здравословно, и не говори за адекватна ценност на система, когато човек си е норма на нормално тегло. Да. Това означава, че а, здравето за тебе не. Е, на висота в ценностната ти система. Да. И ме, ме дразни, колко се нормализира в момента. Боди позитив, нали, а, и а, как се казваше, плюс модел си, някакви инвестори. Mm -hmm. То да. просто е лошо здраве. Да. Не мога да го асоциирам с добро здраве. Със сигурност. Има си някакви нива, които са окей okay, от там нагоре, просто не ми е... В случай не казвам, че всеки трябва да е на преса, Вени или нещо да, на от преса сорта. За мен лично, за, за един мъж е готино да, да си види колкото ти банално да звучи тялото в топ форма поне някакъв период от живота си, когато си е нали, млад. И моята цел е да, да съхраня моето колкото се може по-дълго време в такава форма. М страхотно. И за хората, нали, които са гледали до сега, да кажем, ти си на 36 да, след месец 37. 37 и изглеждаш на 10 години по-млад. Благодаря ти. Или нали, джит. Да. Особено пък в Social медиа, аз в началото си мислех, че си на максимум толкова. Особено с този перформанс, нали, говорим. остави нацепването, ами а, нещата, които. Аз си мислех, че си бивш гимнастик, който блъска щанги. Защото <сък> обикновено това е профила на хората, които да, могат да правят такива неща. Да. Да. Дете гимнастик, което послед се е да дига штанги. Доста съм асоциирали с гимнастик, но не съм тренирал спортна гимнастика. Повече от два месеца през живота ми, ако се съберат всичките ми тренировки, са толкова. Ами, Иво, супер. А, беше приятно да, да, си говорим в този подкаст. Благодаря ти още веднъж. Ясно беше голямо удоволствие за мен. Но се кефа, че правиш тия неща, които те кефат. А, ти всъщност от поне 5 години не работиш нищо друго, нали така? Па, поне 10, извинявай. Да, по-скоро от 10, че Да, съвсем скоро. Е 10 казвам. Което е смисъла на тоя подкаст, а, смисъла на моя живот до някаква степен, нали за себе си да правя нещата, които ми харесват, защото де, я знам, трябва да умра. А пак на подкаста е да вдъхновим и други хора да правят тия неща, които да, но... те искат. Да, и после, ако това се случи, а, със сигурност а, хората около нас станат по-добри и България стане по-добро място. Дерио Гол, голямата цел, която е муншот. Нали? А, но най-малкото това. И се надявам хората да се взели нещо практично. Аз вече знам една книга, която ще обърна внимание. Знам а, един метод за тичане, който да пробвам, който ми звучи, че умра. Ще ти хареса. А, аз, а ти дълго кардио правиш ли? М, да, но обикновено представлява 5 разходка нещо. в планината. А, да, ти си планер, Да. Да, защото дългото кардио имам някакви интервали, периоди, които ме кефи да го правя, а просто не го усещам. А интервалите са по за човек от мен. Със сигурност не е моето, със сигурност интервалите са метод, който ти пести много повече време и нямаш адаптация към, към тях, което означава, че винаги постигаш доста сериозен тренировачен ефект от тях. Mm. Но пък стеди кардиото а, то има пози на клетъчно ниво, които не може да да стимулираш с интервали или с друг тип тренировка. Така че не е нещо, което е окей, okay, тотално да зачеркнеш от е, тренировките. Да, ти. да, трябва да се прави. Иначе със сигурност не е моето, но го праша, знам, че трябва и трябва да имам поне едно такова елементарно ниво на издръжливост. Да, това ще да кажа, че другото, обикновено за хора като теб, може би и мен, макар, че съм доста далечна, а, а, които искат да изглеждат добре, да парформуват добре, че са много критични към себе си и са просто много амбициозни хора. Така се мисля. Ами, има го, има го този момент. При мен със сигурност го има, но се опитвам да... Една идея да го минимализирам, защото си давам сметка, че понякога прекалявам в такова отношение. Нали? Да. Ай, другия път може с това да почнем живи и здрави. Ще се радвам много. Да, да си говорим малко повече за микронутриентите и а, за това, за почвите и що няма. Окей, okay, фу... okay. Сад Гуру следва. Гледаш <laughs> ли, <у> Сад Гуру? <laughs> okay, не, не. Съм ще мучу. го пратя, ако не се Един индият с голяма брада. А, и до скоро. До скоро. И да. който е слушал до сега, задължително да последва Иво и да последва този канал, да сподели, да коментира, да прати на приятел, на баба си, на братовчеци, на най-нацепения си приятел на най-дебелец приятел и да остави коментар и позитивно ревю. Благодаря ти Христо. <laughs> благодаря и на вас. Ето че чудото отново се случи, ти изслуша целият подкаст, невероятно всеки път се удивлявам, че има хора, които остават до край. Тия хора приятели, ти си в едни около 15% които изслушат цялото съдържание. Значи ти е било полезно, надявам се или много ме харесваш, мен и госта ми или много ме мразиш и в двата случая те подканвам да го покажеш. Напиши градивен коментар, напиши хейтерски коментар, сподели този епизод с баба си, с война си, с братовчет с някой приятел, който е много нацепен. Просто го изпрати на някой, на който мислиш, че е полезно. Благодаря ти. Много съм хайпнат, че всичко това се случва. Годината почва супер силно. Следващите това епизода ще са страхотни също и се свързани отново с други аспекти на нашето здраве. Остани да слушаш и до скоро.